И вероятно Юсуфа Яфачи няма той да изпълните. Мястото на Локомотив София в елита на българския Чиряк. Остро подаване, всъщност директен изстрел от Франя Чиряк и това беше в повечето случаи пас към далечната града на Венцислав Христов. Тук не разбира. В наказателното поле сега държи. И вероятно Юсуфа Яфачи няма той да е изпълнителя на дуспата сега по честно.